хора, аз съм SpeedyX. И продължаваме поредицата на Евротрък с фейскам. Вижте какъв фон имаме. Ето тук. Така, страхотен фон. Така да наместим това. Спечелих си го след поръчките на Grand Gift Delivery 2017. Карахме подаръците, вие ги видяхте в предишния епизод. Изкарахме 12 такива поръчки. Много хубави поръчки наистина. Та, сега ще ви покажа едно страхотно DLC. Вижте как се бодисихме камиона. Също така получихме между другото и много готин цвят. Но за съжаление от мултиплеер системата ни баннаха, защото казаха, че той не съществува в техния сървър и не можем да караме с него. И сказахме, хубаво, продаваме 30 цента този като скин. И ще направихме и този страхотен цвят на камион. Много готино изглежда, само... смисъл готино, да. И тази тема снежата е много готина. 12 цента струва в Steam, може да си вземете ако искате. Така, трябва да си попадам камиона и да ви покажа поръчките, които съм намислил. В момента сме в Марсилия, между другото. Сега ще ви покажа. Предполагам няма канал в Марсилия. Ще видим след малко. Ще видим къде има такива поръчки. И там отиваме. Тирът е подготвен за каране. Всъщност трябва да се прави преди това. Сега ще отидем точно там. Сега сме в гаража, между другото. Сега директно повикваме 112. Защото трябва да повикаме нещо. Не ми се кара до там. Така. Сега. Сервисчето 8700. Добре. Перфетно мобиле. Така. Да видим сега тези поръчки къде са. Тези поръчки може да ги имате, ако си платите Special транспорта, който е 4,99 в Steam. На някой няма му харесат, разбира се, защото тези поръчки трябва да карате за Escort с максимум 60 км в час. Който е пълен тъшак. Извинявам се. Пълен шит, както и да е. Така. Ето ги и тях. Сега. Обаче ако са тия цени... да, това е от най-ниска. Дайте от най-висока. Значи от Нантес до Кивалокс. Това са 400 км с 60 км. Във това е доста дълго. Но изглежда интересно. Ще го вземем. Вземаме го. Продължи. Сега сигурно ще ни кажа да пътувам до там. Не, мисля. Просто ще хванем гаража си и ще отидем до Нантес. Така, бързо шофиране. И отиваме. Този епизод ще е по-дълъг. Това е ясно. Със сигурност е ясно. Въпросът е колко повече. Така. Отиваме да вземем ремаркето. Обаче, преди това, какво стана? Ще се усилим звука на камиона. Така. Така. Добре. Така. Дайте сега да заредим камиона. Намираме се в Западна Франция. Вече не сме в Италия. Вижте какво хубаво, колко е ефтино евро. Колко е ефтино гориво. What? Зареждаме на 1,04 евро. Което е страхотно за нашия бюджет. Който вече е 3 милиарда. Успяхме. 3 милиарда бюджет. Така. Ето къде се намираме. Нантес. И ще пътуваме до тука. Изглежда малко. Защо даха толкова много километри? Това е поръчката. Така, платихме. И сега... Виждате, че сме в синглплеер. Малко по-интересно да е, защото в мултиплеер първо не ни пуска. И като караме на сняг, сме сами буквално. Така. Маля, вижте. Тук не е гаража, бензиностанцията, другата страна. Тук не съм бил от миналата година, между другото, когато отключвахме Viva France. Това беше пак по това време, само че миналата година.
Обаче спешъл транспорта, първо те са много широки поръчки, трудно се паркират, трудно се управляват и на всичкото отгоре, като има ботове, които карат с нас, нещата загрубяват. Затова сега ще пуснем хард левел. Мисля, Jackpot показва тези поръчки между другото, но аз преди него си взех. Така, вариантите са до Le Havre, 500 км, или това ми харесва, много е такова криволичейки. Другия вариант е това по принцип, 45 тона, това е 44 тона. До едно и също място като гледам стигат, но това дава доста повече, като гледам, не знам защо, е доста повече. Това е чупливо и е сам 5 тона, то не е от тия специалните транспорти. Добре, вземаме с такова. Така. Тук можем да си направим специално за какво да е. Тук ни обяснява търка анализи и така нататък. И сега вижте, искам да видите какво се случва. Подготвят ми камиона, вижте колко готино е направено. Подготвят ми камиона, сядат ми го, защото наистина е много трудно да се кара с такова нещо. Вижте колко е широко. Това нещо ще вземе ми лента и половина. Ще имаме ескорт преди отзаде, но този ескорт, да ви кажа, не помага. Вижте, даже и телевизията рекламира. SpeedyX ще кара 400 км близо през планина някаква или през някакви завои във Франция, за да разтовари тази невероятна поръчка. Не знам какво има вътре, не ме интересува. Как ми го почистват обаче ремаркет? Това е ремаркет всъщност. Така, обясняват ми сега да внимаваме конфликти, да нямаме конфликти с ескорта, така да нашия товар да бъде между тях, да не караме, да не минаваме през различни места, някакви газ станции и така нататък, да си спазваме скоростта, която въвежда първия ескорт, да внимаваме за изпреварващ трафик, такова е. Да, и други пилоти на пътя и Change Lane Maneuver. Да, като ни казва, преместваме се и ние се да преместваме. Ясно. Добре. Сега, дайте да включим габаритни, къси, извън габаритна, предни и задни. Да светнат всичко и започваме. Това всъщност, да видим все пак какво караме. Масив теч парт. Някакви технически работи. Добре. Сега да въведем и GPS-а. Като трябва да внимаваме, защото е много тясно и много трудно да се завива с такова нещо. Първата трудност пред нас започва. Ето го ескорта, който е блокирал пътя. Ето виждате, още от сега ограничението е 60, вече е 50, защото сме в града. Тази поръчка ще е доста бавна, защото това са 400 км. Да видим всичко с маршрут, тъй като може би не може да се позволим. Върткаме такива работи, защото не може да стигне по друг начин. Да, и всъщност не можем да ползваме GPS-а, трябва да следваме маршрути на ескорта. Който е този. Странно. Може тук ще е по-добре. Защо трябва да въртим така? Трябва да слушаме ескорта. Ще караме уважаемите си по такова с корейски контролец. Така. Сега, той подава мигач. Така. Се оглеждаме. Да не блъснем никой. Опа, тук леко се качихме. О, даже и полицията е тука. Така, ето тук ни изчакват. Разбира се, че ни изчакват. Опа, леко да не ударим човека. Така.
Само лекичко. Ето виждате този ескорт, всички го чакат. Тревор Диме, какво? Добре, тук нещо удар. Нещо ударихме. За съжаление, уважаеми зрители, няма да завършим с напълно здраве марке. Някак си ударихме в кръговото. Може би ударихме коли? Или не знам, нещо ударихме. На кръговото, странна работа. Ето пак! Какво се случва? Какво удряме? Ох, тая тъпа... 9%! Добре, какво ударихме по дяволите? Сме удряли нищо, уж. Виждате, уважаеми зрители, много е трудно. Тук някакви червени светофари. Ще блъсни влака. Добре, аз не мога да разбера какво закачихме. Чак 9%. Вие видяхте ли го? Напишете в коментарите. Трябва да внимаваме сега с това. Колега, защо не си с спирачката? Пак кръгови движения. Аман, тия кръгови движения твърдителни са за спешъл транспортите. Сега да се качваме на магистрала, на скоростен път. Сега ако ми кажа, че ще трябва да карам с 60 км на магистралата, след... Боже, ма ние наистина ще карам с 60 на магистралата. Това е скоростен. Ей, сега става забавното. Добре, колега, спри! Моня от тази да не е спрял. Не мога да видя. Така. Нантес. Нанте е летището. Сега трябва да внимаваме. Те ще ни изпреварят цялата с едната страна лента. Ние също ще така ще караме. Леко аварийка. Обаче на магистрала как ще 60? Хубаво се отклонява, защото аз с 60 на магистрала абсурд да карам. Днеска мисля да карам назад ескорта наистина, защото ако карам... Изпреварвал съм го ескорта. Наистина изпреварвал съм го. Това означава само едно. След като съм го изпреварвал, няма проблем. В моя Швеция го изпреварих, уважаеми зрители. Сега трябва да внимаваме тук, защото това е пак любимите ни кръгови движения. Много интересни между другото полицейски коле. Френски. Така, влизаме в някаква... Може трябва да е това. Тут прилича на, ще да кажа... морга за коли. Може и да е такова, но... Според мен по-скоро е някаква индустриална зона, където хората работят. Много тъпи кръгови движения. О, направо ми писва. Че са тесни. Да, за тесните. Това е между другото индустриалната зона на те, предполагам. Тук във Франция много индустриални зони има. Окей. Така. О, какво кръгово! О, какво кръгово! О, ще въртим пълна вратка. Много внимателно. Да не ударим нещо. След като натуршихме на ракето 9%, едва ли ще получим голяма сума пари или опит, но все пак в този епизод важното е да ви покажа това. Вижте също какво спечелих от не специалния транспорт, ами от поръчките на дядо Коледа. Тази камбанка, която се котушка в момента. Също така получих и меченца с такъв снежен човек, но тази златна топка много ме кефи, как се въртка. Тези неща, които са обаче в интериора, аз мисля, че бях казал, че това са от... Това е едно такова DLC за
украсяване, не? За украсяване. Също така съм си взел и Heavy Cargo, т.е. тежки поръчки. Това е спешъл транспорта. В някой друг епизод ще караме нещо тежко или нещо екзотично, като някоя специална яхта, не онази, която карахме дългата. Повече от 60 няма да дигнем, това е ясно. Даже пускам един круиз контрол. Даже ето, сега съм го сложил. Сега тук трябва да завивам обаче наляво. Това означава, че който завива на някъде, тя се огледаме преди това. Се огледахме между другото. Добре, няма хора. Така, къде е задния ни ескорт между другото, не знам. Интересно. Да си гледаме пътя, пък задния ескорт да го оставим на страна. Тук караме някакъв междуселски път, между другото, уважаеми зрители. Така. 330 км. Добре, къде ще въртим толкова много 430 км? Да. Защото ние... Вижте колко стана ситуация. Хем тръгваме на юго-исток, трябва да тръгнем. Пък пътя отива на север. Пътя е някакво... What the hell? Защо караме по този път, господин шофьор? Това е олдка. Казват ни как трябва да вземем тук. Да не се бутнем. Съвсем спокойно сега си караме. Много ми хареса този ескорт. Трябва да направят мисия и ние да караме ескорти. Все по-тънка стрелата. А можехме директно да караме по нея. Само че някой си красавец, като е този ескорт, определил отвратителен маршрут, който е доста по-бавен. Определено. Малко е текстилно това, но... Ама да ви разкажа за Формула 1. Така, F1 Renovation приключи, тъй като видях, че последните две състезания бяхме 7 пилота, което е нелепо за лига. И започваме нова лига, така че ако има пилоти или хора, които обичат Формула 1, имат играта, просто да пишат в коментарите, да ги добавим в новата лига. Сега се казва International Fair Drivers Union. Но, а сега той какво прави? Добре, завиваме. О, тук трябва да внимаваме и с колата. Леко, леко, леко! Разбира се, че ще ударим, али стига вече, бе. Отвратително е. 10%. Много е чуплив този товар. Съвсем лекичко го е докоснал. Какво за изпълване? Тъгни назад, бе, салът грозен. Ти е смешника. Трябва да слезем тук. Защо правим такова кръгово движение? What the fuck is this? Кръгово. Лекичко. Ето го транспорт. Какво става, хора? Аз съм SpeedyX. И продължаваме поредицата на Евротрък с фейскам. Вижте какъв фон имаме. Ето тук. Така, страхотен фон. Така да наместим това. Спечелих си го след поръчките на Grand Gift Delivery 2017. Карахме подаръците, вие ги видяхте в предишния епизод. Изкарахме 12 такива поръчки. Много хубави поръчки, наистина. Та, сега ще ви покажа едно страхотно DLC. Вижте как се бодисим камиона. Също така получихме между другото един много готин цвят. Но за съжаление от мултиплеер системата ни баннаха, защото казаха, че той не съществува в техния сървър и не можем да караме с него. И сказахме, хубаво, продаваме 30 цента този като скин. И ще направихме този страхотен цвят на камион. Много готино изглежда, само... смисъл готино, да. И тази тема снежната е много готина. 12 цента струва в Steam, може да си вземете ако искате. Така, трябва да си попадам камиона и да ви покажа поръчките, които съм намислил. В момента сме в Марсилия, между другото. Сега ще ви покажа. Предполагам няма да караме в Марсилия. Ще видим след малко. Ще видим къде има такива поръчки. И там отиваме. Тирът е подготвен за каране. Всъщност трябва да се прави преди това.
Сега ще отидем точно там. Сега сме в гаража между другото. Сега директно повикваме 112, защото трябва да повикаме нещо. Не ми се кара до там. Така. Сега. Сервисчето 8700. Добре. Перфекто мобиле. Така. Да видим сега тези поръчки къде са. Тези поръчки може да ги имате, ако си платите Special транспорта, който е 4,99 в Steam. На някой няма му харесат, разбира се, защото тези поръчки трябва да карате за Discord с Какво става, хора? Аз съм SpeedyX. И продължаваме поредицата на Евротрък с фейскам. Вижте какъв фон имаме. Ето тук. Така, страхотен фон. Така да наместим това. Спечелих си го след поръчките на Grand Gift Delivery 2017. Карахме подаръците, ви ги видяхте в предишния епизод. Изкарахме 12 такива поръчки. Много хубави поръчки, наистина. Та, сега ще ви покажа едно страхотно DLC. Вижте как се буди сигнал камион. Също така получихме между другото и много готин цвят. Но за съжаление от мултиплеер системата ни баннаха, защото казаха, че той не съществува в техния сървър и не можем да караме с него. И си казахме, хубаво, продаваме 30 цента този като скин. И ще направихме този страхотен цвят на камион. Много готино изглежда, само смисъл готино, да. И тази тема снежата е много готина, 12 цента струва в Steam, може да си вземете ако искате. Така, трябва да си попадам камиона и да ви покажа поръчките, които съм намислил. В момента сме в Марсилия, между другото. Сега ще ви покажа. Предполагам няма да караме в Марсилия. Ще видим след малко. Ще видим къде има такива поръчки. И там отиваме. Тирът е подготвен за каране. Всъщност трябва да се прави преди това. Сега ще отидем точно там. Сега сме в гаража, между другото. Сега директно повикваме 112, защото трябва да повикаме нещо. Не ми се кара до там. Така. Сега. Сервисчето 8700. Добре. Перфекто мобиле. Така. Да видим сега тези поръчки къде са. Тези поръчки може да ги имате, ако си платите Special транспорта, който е 4,99 в Steam. На някой няма му харесат, разбира се, защото тези поръчки трябва да карате за Discord с максимум 60 км в час. Който е пълен тъшак. Извинявам се. Пълен шит, както и да е. Така. Ето ги и тях. Сега. Обаче, ако са тия цени... да, това е от най-ниска. Дайте от най-висока. Значи от Нантес до Кивалкс. Това са 400 км с 60 км. Във това е доста дълго. Но изглежда интересно. Ще го вземем. Вземаме го. Продължи. Сега ще ни кажа да пътувам до там. Не, мисля. Просто ще хванем гаража си и ще отидем до Нантес. Така, бързо шофиране. И отиваме. Този епизод ще е по-дълъг. Това е ясно. Със сигурност е ясно. Въпросът е колко повече. Така. Отиваме да вземем ремаркето. Обаче, преди това, какво стана? Ще се усилим звука на камиона. Така. Така. Един път, като карах така във Франция, пише някакви населени места, пише град Ньон. Аз знам, че Ньон има в Швейцария. И като написах се оказа, че има такова малко градче в Франция с население 7000 души също, не 70 000. Между така много... Това е язовирче. Вижте колко е широка пратката ни просто.
много е широко това нещо. Това е трудно за каране. Карал съм между другото влак 77 тона. И това с тази скания. Сега трябва... Тук ми подаде знаци. Табелата и също време така тук пазим, да не отнесем табелата. И тук да бензиностанция еко. Така. О, ЖП. Трябва да през ЖП да намерим. Няма проблем. Опа! Леко. Сега така даваме. Няма ЖП за сега, добре. Сега да гледам, тя е мъничка ЖП, тя е такава ЖП за работни дейности. Минут продължават приходите. Само по пътя качихме 1 милион от приходи. Обаче какви приходи, брат му, че 50 хиляди. Повече от те вземат половината. Колко и дълги пръшки правят моите работници. Така е, влизаме в някакъв град. Сале, ди нещо си там. Опа! Постим само да ти дай малко интенция, да не чупим някоя куча. Много хубав асфалт между с това сил. Много интересно. Може и да играят между другото. Защото в Евротръка стария обикновено по-малки кръвчета в тези нощни ясота. Много ми се спие. Защо не си поспах? Да си ваши уважаеми зрители, не си поспах. Така. Сега пускаме защо това не е все. Сега Денис си там. О, това пак е перо движение между другото. С френските знамена. Ще идем по някаква... О, вижте! Кой е това? О, това е жираф ли? Бе, дай се следим пътя, но това беше жираф. Много интересно друго. С някакви евросредства с една история. Оп, сега тук лекичко, добре. 148 км. И след малко пак кръгово движение. Кръгово се в кръгово. Това е някаква рекичка, не? Не, това е път. Или стъпнала река. Бе, сега защо са тътри, господина? Ай, се си бокс. И пак е голямо кръгово движение, като гледам. Огромно кръгово движение. Към си бокс. Как будет да си отира? Добре бе, защо кара с чист? По-малко чистяри каре бе! Какво правиш бе? Хубаво! Айде! Хубаво! Какво и сега? Защо спря? Защо спря се, уважаеми? Погледнете. Ограничението е 60 на ескорта, той кара с 30. Какво прави тоя? Защо се мъкна темпото? Да, той кара с 50 км тука. Какво правиш, бе? Казвам къв си. Много съвтинен тоя. Даже не знам защо, защото не стана по-то. Трябва да чуя лично повече. Така. Тушихме на екип 10% направо. Сега ще... Щом като успееш лошия слабия шофьор. Ама не ми пожелавам на вас да гадя такава поръчка. Много бъри са тези поръчки.
Всъщност, да, на Дядо Коледа поръчки бяха същата стойност на километър. То е цяло трудно. Така влизаме в някакво село. В Лес Транс, там пак някакви дълги имена, тия хора не се научиха да скащат малките гърчета с по-къси имена. Чий светофар? Тази сме светофар ли ще чакаме? Хайде го и баба светофара. Уау, светофара. Внимавай! Къде ще го? О, това вариант да съзнахме. Горката клаща се цели зад нас. Тук ще да не изпевае. Той засили право, бе. Може да засилва. Уха. 6 милиона и 660 хиляди вече стана там. Страхотно. Ни малко повече да се лепне. Опа, лепне си страничката. Грига сте колега. Натисни. Ако може да кажеш с 80 евала. Час по нощ ще ме да си 7 км. Опа! Трябваше ли дестинация? Вижте буса! Право е така го атакува камиона, все едно ще му бяга от мен и не мога да си.